Здравейте! В този епизод ще покрием проста връзка на две таблици в базата данни, използвайки JPA, както и концепцията за DTO, защото, както може би се досещате, да пращаме сурови обекти от базата не винаги е най-доброто решение. Ето ни отново и сме готови да започваме свързването на две таблици, използвайки JPA. За целта съм направил още едно entity, person, което има просто ID, first name и last name, нищо по-различно от 5 по структура, като идеята е, че този person ще бъде собственик на животните. Та сега нека направим следното. За да ги свържем, трябва да дойдем в 5 и да направим ново поле, което ще бъде person и ще го кръстим owner, като идеята е, че това е собственика на животните. Отгоре ще анотираме с many to one и ще посочим target entity да бъде person.class. Добавяме една допълнителна анотация, join column, даваме и име, съответно owner ID, и това е напълно достатъчно за минималното, което искаме да постигнем. Така, какво направихме тук? Казахме на JPA, че всъщност 5 вече ще има допълнителна колона, която ще държи ID-то към person или owner на въпросното животно, и това ще бъде външен ключ. Другото нещо, което трябва да направим, е да генерираме гетъри и сетъри за нашият owner. Та сега нека пуснем приложението. Както виждаме, SQL стейтментите се изпълниха. Създаде се нова таблица people по нашето описание. Добави се нова колона на животните и се създаде нов constraint, който е външен ключ, посочващ people. Ето ни вече. Може да разгледаме и базата, да видим как изглеждат нещата. Ето я таблица people. В нея все още няма никакви записи. Тя има двете колони, които изброихме, както и таблица 5, с която получи нова колона с външен ключ, който сочи към people. Сега важно е да се вметне, че старите записи тук няма да имат owner, така че за да не се бъркаме допълнително, в момента ще ги изтрия. След като разгледахме вече промените по базата, искам да вметна, че изтрих всъщност всички стари записи, които нямаха въпросното owner ID, за да може да е максимално просто, както и дойдох и ръчно си въведох два записа, единия John Doe и другия Jane Doe, съответно да имам двама души, които да мога да използвам за примерите напред. Какво трябва да се направи сега? Създадох Person Repository, което е нищо по-различно от 5 репозитори, просто става въпрос за различно entity, съответно Person. Неговото ID е отново тип UUID и това е следващото, което се подава в този generic. Нищо сложно. И в 5 сервиса съм добавил като dependency въпросното Person Repository, което ще използваме от тук нататък, за да добавяме owner на нашите петове. Тук вече е време да включим концепцията за DTO, като за тази цел съм направил две DTO-та, pet request и pet response DTO. Едното ще използваме, когато връщаме прочетени записи от базата, а другото, когато записваме. Та респонса или DTO-то, което ще използваме, когато четем от базата, съдържа ID, име, тип, години и owner, като owner е string и е конкатенация от имената на нашия person. А pet request ще приема име, тип, години и ID на owner, за да знаем какво да запишем в базата. Както може би забелязахте, в pet response DTO
има нещо по-различно, а то е втори конструктор на нашия рекърд, който приема директно 5, защото всичките атрибути, които извличаме, идват от там и ще бъде доста по-лесно, отколкото навсякъде, където искаме да върнем това DTO, да разписваме всичко наново. Ето ни отново в сервиса, където сме готови да заменяме връщането и консумирането на сурови entity-та с DTO-та, като за целта навсякъде, където връщаме 5, ще заменим с 5 response DTO. Навсякъде, където приемаме като входен параметър 5, ще заменим с 5 request DTO. Сега, когато навсякъде всичко светна, е време да променим какво всъщност връщат нашите методи. В частично променения сервис може да видим, че findAll вече връща 5 response DTO, както и findById връща optional от 5 response DTO. Самия метод не се е променил много по себе си, нито този, нито findById, защото в 5 response DTO, което е рекърда, който представлява нашето DTO за четене от базата, имаме втори конструктор, който директно приема 5 и се възползвам от map на колекцията и от map на optional, за да стане максимално кратко. Другото нещо, което трябваше да направим, е да променим какво връщат findAll и findById в 5 контролера, като именно findAll вече връща списък от 5 response DTO и findById връща единично 5 response DTO. Отново не е голяма промяна. Ето ни отново след промените в сервиса. Както виждаме вече create и update и двете връщат 5 response DTO, като от 5 request DTO, което приемат и двете, извличат своя owner, което става чрез person repository, което добавихме като dependency малко по-рано. Единственото нещо, което се прави всъщност, е да се присвоят данните към новите обекти, които ще ги приемат, съответно entity-тата. В create entity-то тепърва се създава и използва меню, а в update вече знаем, че има съществуващ такъв запис и го търсим, след което намапваме и запазваме. И отново, за да може данните да са еднотипни и да не връщаме цяло entity, мапваме записа, който е създаден или апдейтнат към 5 response DTO, отново възползвайки се от този конструктор. Да видим как изглеждат и нещата в контролера. Тук има малко повече промени, като те са, че отново create и update, всъщност всички вече endpoints връщат 5 response DTO, било то list или единичен обект, и всъщност премахнахме съобщението, което излизаше, че записът е създаден или апдейтнат, за сметка да върнем целия обект. Та стига толкова суха теория, нека видим как изглежда това в Postman. Ето ни в Postman, където е време да тестваме нашите промени. Ще използваме новата структура, за да създадем запис на първо време, подавайки име на животното, тип, години и owner ID, което е ID-то на един от записите, които забих в таблица person. Та, нека пратим request и видим какво стане. И както виждаме, получаваме ID-то на животното, неговото име, тип и owner, който е John Doe. Сега може да опитаме да апдейтнем въпросния запис. Слагаме неговото ID тук и взимаме това. Сега нека сменим името на животното, вече да бъде Рики, например, и да бъде котка, като owner ще си остане същия. Всичко се смени, owner остана същия, както и годините. До тук всичко работи наред.
Нека да видим сега и Find by ID. Find by ID връща всичко наред. И последно остана Find All, който отново връща всичко наред. И така данните са в доста по-структуриран вид. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да се абонирате за канала, защото така много ми помагате. Благодаря за гледането и до нови срещи!